Мъка. Вчера такива ядове прах от тази Калифорния. И аз го казвам винаги, че най-мръсният, най-гнусният щат е Калифорния. Най-тъпите щати за живеене в Америка са Уайоминг и Монтана. Това тук е Невада, пустинен щат. Назад беше Рино. Назад беше Калифорния. Това е 80-та магистрала. Обаче най-шибаната политика и най-големите бокуци са в Калифорния. Така че, ако някой ме пита за щатите, бих го посъветвал да не идва тук. Въобще няма смисъл да идва. Дали е в България, дали е в Европа, дали е тук, същия уе на сегаде е този новия световен ред. Ама ако дойде все пак тук, в Калифорния, бегай с 200 от този щат. Бегай далече от този щат. Трябва да си някакъв роб по душа, за да мога да живееш в тази тирания там. Те нали само викат, той е бил диктатор, он е бил диктатор, Путин бил диктатор, Орбан бил диктатор, Тръмп бил диктатор. Ами е тук чиста диктатура, бе. Тук е севернокорейска диктатура в тази шива на Калифорния, бе. Значи само тук тия прости ги правят, къде на друго место ги не правят, бе. Той е минал през Уайоминг горе на високо на Алармия, беше навалял снег. Минава с снегорините, чистат, няма да затварят, няма вериги, няма нищо. Вчера натоварих у Сакраменто там зоната, у Калифорния, тръгвам и вече ми остават 70 мили до границата. Нали, викам сега ще излеем от Калифорния и винаги като излеем от Калифорния за мен е един малък празник. Защото се махнал от този гнусен щат. Ево тук спид лимита 80 мили. Нали? 80 мили в час. Значи това на километража показва 130 км. 130 км ти дават хората да караш. Това тук пустинно, това е Невада, същата работа е в Калифорния. Същата гола пустиня и там. Обаче там 55 спид лимит. То никой не кара с 55. Тогава чисто карат с 60-65. Нали? Обаче гледаш, да те не защитат полицайите, че ако те защитат на радара, могат да трусам голема глава. Винаги караш от този педерастки щат Калифорния със страх. И вчера 70 мили имах и в един момент стана един трафик и не изкарват на един екзит. Под един мост направили барикадата, турили полицейски коли, едно светлинно табло с една стрелка и един кима с едно флагче, давай. Къде бе, баце, какво става, бе, що са затворили магистралата? Аз не знам, трябва да излизат всички, магистралата е затворена. Кога ще отворите, бе? Не знам, не ме интересува. И къде да караме? То по една проход. Ти няма къде караш. Имаш един път обиколен, който там камиони питах 5-6 човека, вика, тук, там, вика, не смеем да рискувам, вика, да караме. Нали? И карай къде ти е къл знае. Това не ни интересува. Да връщат ни обратно. И какво стана? Магистралата постига след 4 часа отвориха магистралата. 4 часа висехме като пукали. Най-накрая гледам отворя магистралата, тръгна всички. И какво караме 30 мили? Имах там до една рестерия. Още 8 мили ми оставаха. Викам, сега ще спрем на рестерията и ще нощувам там. Ма утре продължавам. То с тъмни стана късно. Викам, няма за кога. Обаче натурали ни светлини табла. Напред вика, вериги, пункта там трябва да се мине с вериги. Некъв участък от около 10 мили трябва да се мине с вериги.
без вериги не пускат. И аре, какво да правим сега? Да запреш да слагаш вериги, а то е лепавица. То не е някакво замръзнало да кажеш, то е лепавица. Проверявам времето, дава ми го 1 градус над нулата. Нема снеговалеж, валел снега, спрел, минали с снегорините, поръсили с сол, всичко се е стопило. Обаче искат вериги. Само този участък след Рио Невада, като гледаш от Калифорния, на 80-та, само тук ми се е случвало. Негде съм чул, че в Денвър спират за вериги. Денвър и това са педерастки демократични щати. Демократичен щат на някой му звучи като щат, който е свобода и равноправие, но няма такова нещо. Демократичните щати в Америка са щати завладени от глобалистите, от тази мафия глобалистката. Новия световен ред. Глобалисти, това са сатанисти, кабалисти, комунисти. Те искат уроди да правят комунизъм. Те бокуци, ето искат да редуцират земята. Те, дето ни играят тук, ни лъжи, тук ни шушават. От 30 години са ни подкарали да ни обясняват, че глобално затопляне, че промена на климата причинена от човешката дейност, което са пълни лъжи. Човешката дейност замърсява природата, но това за климат, за промена, това са пълни глупости. Те уроди, глобалистите, те използват 300 патенти имат да се правят вмешателства в климата. Те правят вмешателства в климата. С техните там установки, харпове, марпове, пръскат ни като хлебарки отгоре. Тонове алуминиев оксид и бариев оксид и какви ли щеш бокуци ръсат в небето. И постоянно ни лъжат, това били вика воден конденс. Абе, къде беше този воден конденс? Що го немаше едно време, бе? Що го немаше като съм бил дете, бе? Тие прости почнаха ги правят негде към 2005-2006 година, бе. Мога да било и 2007, негде тадева почнаха. До тогава никога немаше такова нещо, самолетът ти остава такава следа дълга. Но има хора баламурници, ето верват, че това е воден конденс. Това не е воден конденс. Това са някакви химии, но това не е воден конденс. И постоянно си играят, на богове се правят, модифицират климата, причиняват порази, това го казвам аз, климатичен тероризъм. И почват да ни обясняват как човешката дейност причинява тия промени в климата. Не човешката дейност, вашата дейност. И тия бокуци вчера, дето ме карат на лепавицата, да слагам вериги. И гледам ги, камионите си карат от 10 камиона, един без вериги, другите без вериги. Караме, стигаме там до този пункт. Не може, вика, да минете. Трябва да излезете, защото сте без вериги. Излизайте и обратно се обръщайте. Връщайте се обратно. Айде, връщам се обратно. Айде, там на мили и нещо имаше един изход. Пак се върнах посока тук към изток. Питам ги до мене тия къде спрели. Викат, ние вериги нема слагаме. Те викат 10 часа, 9-10 часа ще бегат. Да, ама бегаха чао 12:30 бегаха, ако се не мръсне. Какво да правим? Ево на тия къде имат биловски сърца, легат и спът. Тия зади мене, преди мене, на шодъра бе, наспрели сума камиони, всичко лега и спи. И аз викам, че легам, че спим. По-добре не съм заспал. И събуждам се едно стена от 12:10. Викам, бре, мамо, дева, тия сигурно са бегали. Айде да тръгвам. Пускам на пърсънал. Да не ми еде от времето, да ми се води, че съм слипер. 10 часа трябва да прави слипер, за да ми еде новите часове. И тръгвам на пърсънал. Дръпнах напред 500 метра. Гледам, уни още там, отстрани, спират камионите. Ай, викам, бах ти бокусите мръсни, бе. Нема ли да легат тия да спят, бе? А нема ли се прибират тия изроди, бе? Мръсни, шибани полицаи. Това само в Калифорния го правят. Нигде на друго место, ей, нигде. Нито Уайоминг, нито Монтана,
нито в Мичиган. Карал съм у Мичиган половин метър снег. Не са чистили магистралата, но няма да затварят. Карат уния камиони, буксуват чудо. Обаче няма вериги, няма да те тормозат. А Мичиган е също пак такъв шибан демократичен щат. Тие бокуци само тероризират хората, използват всека възможност за да тероризират хората. Това бе пандемията тук до последно в Калифорния. Маските паднаха последно в Калифорния. Това е най-уродския щат. Никой не го съветвам тук да дойде да живее. Има някой къде живеят в Калифорния и се фалат, о, много добре, много добре. Мани, да сте си добре вие, ала да ви е това добро. Аз не щем да чувам за този смърдел щат. Калифорния. Най-заробения от глобалистите щат. Това ще е първият щат, в който ще се обявят, че са комунистически щат. Всичките тия простоти, ето ги измислят тия глобалистите, ето да ги правят в Калифорния. То не щеш гей паради, то не щеш смяна на полове. На 5 години вече ти, ако си дете на 5 години и кажеш, че искаш да си мъж или жена и си от обратния пол, ще ти сменят пола. Ще те вземат от майката и баща ти. Ако майката и баща ти много протестират, че ги арестуват, че ги окарат в затвора, но плащат ти операции и ти сменят пола. Това са най-големите уроди, които мислят тия неща. LGBT общества, правата на негрите, Black Lives Matter. Тук какви простоти правиха. То Сорос им даваше пари по $100 на ден да протестират. Денемно време протестират, вечерно време одеха да палят и да чупат, да ограбят магазините на хората. И полицаите вардат, охраняват черите, да не някой да ги бие. А черите чупат и палят магазини и полицаите стоят отстрани ги не закачат. И как мога да живееш в такъв щат? Това беше и при нас, Илинойс. Това беше и в Минесота, и в Мичиган, и във всички тия педерастки шибани демократични щати беше така. Най-вече в Калифорния, Вашингтон, Орегон. Беха забрани на полицаите да пречат на негрите. Негрите нощеска се сбират на групи по 100 човека, грабат, чупат магазини и полицаите стоят отстрани и ги пазат, да не някой да с пушката да ги застреля. Така урочтина никъде нема на света. Тая урочтина беше също и в Канада, Австралия, Нова Зеландия. Това са най-поробените държави от глобалистката мафия. Банкерската глобалистка мафия. Те тия искат изради социализъм да правят, комунизъм. Капитализма бил отживелица. Целта на тия бокуци е да отнемат на хората земята. Е, това искат. Да изтрепат хората, да ги редуцират. Готват ни гладомор. Вчера жената вика, яйца нема от Чикаго. По магазините нема яйца. Как мога да нема яйца, бе? Ама някакви там закони, ама не знам, щастливи кокошки. Същите прости, къде ги мислят в Европа, ги правят и тук. Само, че са закъснение. Нема, това е пропаднала държава. Америка отишла на кино тази държава. Всичко е на издихание. Не знам Тръмп какво ще направи, ама не вервам и на Тръмп. Тръмп е пак част от тия бокуци. Какво правят сметки, не знам. Трета световна ли искат да правят, какво ще правят, не знам. Най-накрая ще ми писа нова и ще им по горите да живеем негде. Разглезените, как ги натиснаха по време на пандемията, ваксина. Немаш ваксина, нема работа. Ама още се изгуби работата. Па това една работа да се удариш от хуя. И си набоцкаха ваксините. Къде ти е свободата, бе? Нали, твоето тело, твой избор, бе? Откъде на къде ще ме принуждават да слагам някакви експериментални отрови в организма си, бе? Да не съм луд. Който иска, нека си слага. Много баламурници познам, дете си наслагаха ваксини. И много умреха от тия ваксини. Това е така. Най-накрая нощеска успехта минах да беха се манали тия бокуци. Та на Пърсънъл стигнах до
началото на Невада, некъв тръг паркинг имаше отстрани, да спрех, какво съм дремал няколко часа, камиона по време се угаси, тук чек енджин, светка, лампи, някакви сензори. Мизерия, мизерия е страшна, и това ми е на рождение се случва на 12 ноември, днеска 12 ноември. Двигателът се угаси, по време рекла го запалим, он не ще я запали, айде изключвам това батериите, палим, пак легам, дремах, по време събуждам се, не чувам двигател да работи, не чувам нищо, отивам отпред, гледам двигателя, пас се угасил. Светнали двете лампи, чек енджин оранжев, чек енджин червен. Нещо двигателя, някакви проблеми, някакви компютърни сензори, датчици, нещо правят мизерии. Угаси го, викам, ще легам да дремем половин час до дойдат часовете, накрая ми дойдат часовете, запалих този камион, бе го пустил на предтрип там 5 минути да минат. Добре, че запали и газ си карам. Ама деливерито среда, вика, ще моля го направиш. Те доколко работят среда до 3 часа, ма те могат да работят и до обед, ма най-добре да работят до 10 часа да почват и да работят до 11 часа. Един час, бе, да се не уморят, да се не презорят, бе. Какво това работно време 8 часа? Нема такова нещо, бе. 8 часа, бе. Я ги заеби тия работи, бе. Отваряйте от 10, понеделник, вторник и среда. От 10 до 11, един час. Като дойде камион, да дойде, ако закъснее, да си ебава майката. Ще чека другия ден. До 3 часа работят. Няма да успеем до 3 часа от среда. Днеска вторник. Аз имам 18 часа да карам, бе, докато стигнем. И сега преместиме деливерито за четвъртък. Се надявам повече ме не пращат за тази смърдела в Калифорния. От една страна правиш мили дълъг трипа, като трябва минеш тук през този проход и винаги ти затварят магистралата. Заеби. Хубав товар до Рино Невада. Рино Невада, Спаркс, там на граница с Калифорния, оттам обратно. Калифорния беге далеч от този смрад. Комунистически смрад. Това са най-смърделите щати. Най-смърделият щат в Америка – Калифорния. Никога не бих дошъл да живеем от този смрад. Било добре, ама преди 50 години. Калифорния вече не е това. То Америка не е това, какво било на време. Всичко отиде по дяволите. Един ден, ако имам късмет да се измислим къде да изкарвам пари, бих се манал от тази държава и на всеки ще разправям, че това е смрад, в който не се заслужава въобще да идваш да си губиш времето. Съсипаха насегде всичко тия буклуци. Всичко се прави по план на тия буклуци. Световните кукловоди. И Европа съсипаха, и България съсипаха, и всичко съсипаха тия буклуци. И нема кой да фане да изтрепе тази гад, мръсна гад. Нема, те нас искат да изтрепат. От 8 милиарда сме били много да ни направят да сме 500 милиона. И да не имаме частна собственост, да не имаме земя, да не имаме нищо и да сме роби. Те да живеят като богове, а ние да сме роби. Тие, които останат живи. Или тие, къде ще избегат по горите да се крият. Това е положението.